Добър вечер, колеги, музиканти. Тази вечер, преди един час ми се пусна новия клип. Нещо невероятно е. Този клип е много невероятна работа. Този човек как работи, как го прави тия клипове. Аз, като видях клипа, той като го е пуснал, ми се обади. Все едно, че съм бил там, в арабските емирства. Бил съм при камилите. Качил ме върху камилата, как свиря. Самият на камилите свиря. Как го направил този човек? Невероятен е. За мен е невероятен. Номер едно е. Това е Жоро. Се казва 4К. Видео и камера има. Ходи по сватбените тържества, по кръщенията, всякъде, където го извикат. Ако имат нещо ново така направени, да му се обадят. Ако не могат да му намерят номера, чрез мене, аз веднага ще ви го кажа номера как е и що е. И да се свържите с този човек, с този Жоро. Невероятен е, просто е невероятен. Гледайте ми тук последния клип, сега тази вече дето се пусна. Да видите този човек каква работа е направил. Няма да вярвате на очите си. Аз тази вечер не можах да повярвам. Значи, да е жив здрав, поздравявам го. Разбира се от работата. Евала. Браво. За мен този човек е номер едно. В момента държи класацията. Много хубаво работи. Плащам му. Нали знаете, това е време без пари. Безплатно сирене няма пъти. Но халал да му съдят съм му дал тези пари. Доволен съм, но съм много доволен. Особено този клип, тази вече дето излезна. Това е един азербайджански танц, дето съм го записал чак 2000 година, преди 24 години. И сега му направих клипа, но така се е сполучило, чрез музиката, сложил там азербайджанки, как играят, как танцуват. Много ми хареса. Това път много ми хареса. И Жорката е много добър. Много е добър и от сега нататък и кой да направя, той ще ми прави клиповете. Много ми харесва това човек. И го препоръчвам на моите колеги, на музикантите, кларнетистите и на всички останали. Който иска да прави клип, само при него. При него, защото той много чудеси има в него. Главата му много работи. Той знае къде какво да прави, къде какво да сложи. Но чрез мене мога да се свържете с него, ако не мога да му намерите телефонния номер. Мисля, че във всеки клип мой, то неговия телефонен номер има. Има го. Тъй, че ако ви е трудно да се свържете, чрез мене мога да се свържете. Тази вечер ми излезна клипа. Новия. Музиката е стара, направена 2000 година. Но клипа е улучил, просто се е улучил майстора. Всичко е вътре направено както трябва. Музиката може да е такова, накова, но си е моя музика. И аз съм длъжен да му направи клип и да му удари печата, да се знае, че това е музиката на Осман Жеков.
Благодаря за вниманието. Лека вечер ви желая.